кабинет сменя още 7 областни управители заради желанието им да се включат в партийни листи. Това става след като миналата седмица бяха сменени 14 от общо 28 областни управители. Говорителят на ЦИК Цветозар Томов заяви, че от комисията правят всичко възможно, за да осигурят машини за вота през март. Същевременно Цветан Цветанов обяви, че водачите на листите на ГЕРБ вече са ясни. Американският президент Доналд Тръмп очаква Русия да върне Крим на Украина, заявиха от Белия дом. В отговор от Кремъл посочиха, че Крим е руска територия и няма да бъде върнат. Тези и още новини четете в сайта на Информ.